Живота ми е кошмар, Трендафил. Кошмар. Кошмаре. Вчера пак се бихме с жена ми. Кой надви този път? Аз добре, че тренирах карате на времето. Кой? 2-0 за нея. Ами ти? Какво стана с онова момиче, дето толкова дълго сваляше? Свалях, обаче и казах, че имам много богат дядо, който всеки момент ще покаса и ще ми остави огромно наследство. Прекрасна тактика, Трендафиле. И какво? И сега тя ми е баба. И гад.